Джамби, какво е галиш тая маса? Ами, ако утре не седнем на нея... Ти няма да седнеш. Ти не ставаш от нея. Да, не беше лошо, не беше лошо. Но свърши. Как така свърши? Отивам си. Как така си отиваш? Абе, карай. Нямам от какво да се оплача. Построих дом, отгледах дете, посадих и дърво. Прегръщал съм и бенгалски тигър. И хубави жени съм галил, което е много по-опасно. Бях и богат, и беден. Не можах да купа остров. Но при това Немане и масата е остров. Живота е безкраен празник с известни прекъсвания за плащане на тока. Джамби, почваш да ме плашиш. Какво има? Откъде да знам? Ето, тук пише. Ти си доктор, ще разбереш. Само ще помоля да им кажеш да ме облекат в парадната униформа и да ми сложат медалите. Ти добре ли си? Тук са ти предписали ацетилин протект за сърцето. А после просто някой драскал по рецептата. Това е. Аз бях. Нали разписвах химикалката? Бе? Това е, няма да умреш. Тогава защо им дадох фиша на младоженците? Не знам. Абе, лал да име, бе, за мое здраве, бе. Хубава маса, а?